59 at the post office. 59. 59. 59. Poštata. В поштата. В поштата. Where is the nearest post office? Къде е най-близката пощенска служба? Къде е най-близката пощенска служба? Къде е най-близката пощенска служба? Is the post office far from here? Далеч ли е най-близката пощенска служба? Далеч ли е до най-близката пощенска служба? Далеч ли е до най-близката пощенска служба? Where is the nearest mailbox? Къде е най-близката пощенска кутия? Къде е най-близката пощенска кутия? Къде е най-близката пощенска кутия? I need a couple of stamps. Трябват ми няколко пощенски марки. Трябват ми няколко пощенски марки. Трябват ми няколко пощенски марки. For a card and a letter. За една картичка и едно писмо. За една картичка и едно писмо. За една картичка и едно писмо. How much is the postage to America? Колко е пощенската такса до Америка? Колко е пощенската такса до Америка? Колко е пощенската такса до Америка? How heavy is the package? Колко тежи колетът? Колко тежи колетът? Колко тежи колетът? Can I send it by airmail? Мога ли да го изпратя с въздушна поща? Мога ли да го изпратя с въздушна поща? Мога ли да го избратя с въздушна поща? How long will it take to get there? За колко време ще пристигне? За колко време ще пристигне? За колко време ще пристигне? Where can I make a call? Къде мога да се обадя по телефон? Къде мога да се обадя по телефон? Къде мога да се обадя по телефон? Where is the nearest telephone booth? Къде е най-близката телефонна кабина? Къде е най-близката телефонна кабина? Къде е най-близката телефонна кабина? Do you have calling cards? Имате ли фонокарти? Имате ли фонокарти? Имате ли фонокарти? Do you have a telephone directory? Имате ли телефонен указател? Имате ли телефонен указател? Имате ли телефонен указател? Do you know the area code for Austria? Знаете ли телефонния код на Австрия? Знаете ли телефонния код за Австрия? Знаете ли телефонния код на Австрия? Or was it за? I think the female said maybe за. Here in the text it says na. I can't remember now. One moment, I'll look it up. Moment. Ще проверя. Moment. Ще проверя. Moment. Ще проверя. The line is always busy. Телефонната линия постоянно е заета. Телефонната линия постоянно е взета. Телефонната линия постоянно е заета. Which number did you dial? Кой номер избрахте? Кой номер избрахте? Кой номер избрахте? You have to dial a zero first. Първо трябва да изберете нула. Първо трябва да изберете нула. Първо трябва да изберете нула.